Да. Благодаря. Нещо да ви предложа, докато чакате. Не, благодаря. Сега ще го направя. Айде, защото. Здравейте, приятно ме Светослава Георгиева за нас. Заповядайте моите контакти. Лесно ли намерихте офиса? Да. Радвам се. Предлагам първо да ви разкажа с няколко думи за нашата компания. Horizons е част от групата на Jordan Shepherd. Jordan Shepherd се занимава с headhunting, докато Horizons се занимаваме с така наречения Search and Selection подход, т.е. с по-популярното, както е известно, пускане на обяви. Работим с позиции в всички сектори, като по-скоро специализираме по-високи, по-менеджерски позиции, но имаме и експертни. Така аз получих вашето CV във връзка с една обява, която имаме за нашия екип, тренинг асистент. И бих искала така първо да ви попитам какво ви привлече в тази обява, какво ви накара да кандидатствате. Аз от доста време искам да си... Добре, а каква промяна търсите? Какво ви подтиква да търсите нови възможности? Това, че досегашното развитие, което получих в компанията, в която работим... Ако приемем, че хобито на човек е занимание, което се прави за удоволствие и дори си плаща за това, в каква степен бихте казал, че ходите на работата за вас е хоби? До степен такава, че почти във всяка ситуация мога да... А коя от досегашните ви позиции вие така карва да се чувствате най-удовлетворен? Това би била последната позиция, на която. Кои са професионалните предизвикателства, които очаквате да видите при нас? Професионалните предизвикателства са... А как виждате следващата стъпка в професионалната си кариера? Следващата стъпка? Да приемем, че започвате при нас на тази позиция. Надявам се сега поемам следващата стъпка. Да, и след това, примерно след 2-3 години, или виждате вече промяна в позицията? Виждате ли възможност за развитие при нас? Или... Възможности за развитие винаги. Какво ви мотивира, какво е важно за вас, за да изберете дадено предложение за работа? Ако може ги степенувайте нещата, ако са еднакво важни, просто ги избройте. Само едно нещо би било и това е... Какво е стартовото възнаграждение, което очаквате? 900 лева. Добре. Разглеждате ли в момента други възможности, други позиции? Какви? За момента не, защото не намерих по-подходяща за мен. Добре. Аз нямам повече въпроси към вас за този момент. Вие, ако имате някакви? Съвсем не. Мисля, че изяснихме всички подробности около кандидатурата. Радвам се, че се видяхме и да ви разкажа как ще протече във времето процеса. В момента съм започнала срещи с кандидати, одобрени по CV, което ще продължи до края на другата седмица, което означава, че по-другата седмица, понеделник, вторник, сряда, най-късно, ще ви се обадя, за да ви дам обратна връзка, дали продължавате в конкурса, но дори да не е така, сигурно ще ви информирам. Добре, ще се радвам да случайно и в задата. Разбира се. Благодаря, ще ме среща.